трима българи за подозрение за руски шпионаж в Великобритания. Започват BTV новините, аз съм Виктория Петров. Аз съм Юксел Кадриев, ето водещите теми във вторник, 15 август. Остава в ареста помагачът на обвинение за жестокото убийство на мъжа, намерен в канализацията на София. Спасиха ли къщите в изворище от огромния пожар? За безсънната нощ на огнеборци, доброволци и хората разказваме след малко. Повече харчим, отколкото печерим, според националната статистика. Слави Трифонов и Делян Пеевски декларираха милиони пред антикорупционната комисия. Какво пише в декларациите на лидерите във властта и опозицията? Петю Петров еврото, Любена Павлова и прокурор обвиняеми по аферата 8-те джуджета. Дрифт на жълтите павета. Младеж предизвикал катастрофа, отново кара опасно в столицата. Трима български граждани са заподозрени в Великобритания в шпионаж в полза на Русия. Според обществената телевизия BBC, сънародниците ни се намират в предварителния арест в Лондон от февруари. Задържаните са Катрин Иванова, Бисер Джамбазов и Орлин Русев. Тримата живеят в Обединеното кралство. Двама от тях са участвали в избирателни секции по време на вота в чужбина. И тримата обвинени в Великобритания са разследвани за шпионаж и у нас съобщиха от прокуратурата. Всичко за скандала в Лондон и какво знаем за задържаните Васил Христов и Кана Рачева от София. Първо към Васил и Лондон. Добър ден! Арестуваните са 45-годишния Орлин Русев, 41-годишния Бисер Джамбазов и 31-годишната Катрин Иванова. Те са работили и живели в Великобритания от години. Срещу тримата са повдигнати обвинения в притежание на документи за самоличност, които смятали да използват неправомерно, знаеки, че документите са фалшиви. Става дума за паспорти, лични карти и други документи от Великобритания, България, Франция, Италия, Испания, Хърватия, Словения, Гърция и Чехия. Още от видеото, което подготвихме с Кана Рачева. Арестуваните Бисер Джамбазов и Катрин Иванова се установяват в Великобритания преди около 10 години. Двамата ръководят обществената организация Българска социална платформа, която предоставя услуги на български граждани, включително и езикови курсове. BTV се опита да се свърже с Бисер Джамбазов и с платформата, но телефоните са изключени. Тяхна позната се съгласи да говори пред камерата на BTV в Лондон, като по лични съображения не пожела да разкрива самоличността си. Винаги съм усещала, че има нещо от разговори, от подочуване, от говорене с кодове на именувания, с по телефон, чести пътувания, такива някакви, не знам точно как да го кажа, като травел листа, като правени на графици, кой кога ще ходи. Усещала съм, че имало е нещо, но никога не знам какво точно. В мисията ни в Лондон научиха за арестите от медиите. Според посланник Мари Райков, това не е необичайно, тъй като когато задържан пожелае неговата държава да не бъде информирана, британската полиция се съобразява с искането. Ние сме проверили, разбира се, в информационните масиви на посолството имената, които фигурират в медиите, на какво се отказват. Действително отговаря на истината информацията, че някои от тези хора са били в наши изборни комисии. Господин Джамбазов е бил председател на комисия 21-а година в Илинг. Госпожа Катрин Иванова е била член на комисия пак 21-а година. Но и двамата, и това е много важно, не са излъчени като представители на държавата, а са излъчени от общността. BBC пише, че третият арестуван, 45-годишният Орлин Русев, е имал бизнес контакти в Русия. Той пристига на острова през 2009 и работи в продължение на 3 години в сферата на финансовите услуги. Според профила му в LinkedIn, преди години е бил съветник в Българското министерство на енергетиката. В търговския регистър на името му излиза фирма, която се занимава с телевизионен софтуер. На посочения адрес София обаче няма офис и съседите не знаят за такава фирма.
20 години, за първ път чувам, че има такава фирма. Не сме родени така. Очаква се тримата обвиняеми да бъдат изправени пред съда в Лондон в следващите месеци. По неофициална информация, те не са се признали за виновни по обвиненията. Лондонската полиция, към която се обърнахме за коментар, отказа такъв към момента. От българското посолство в Лондон очакват официална информация от британските власти, за което са отправили и такова запитване. Колеги! Благодарим ти, Васил Христов от Лондон. И тримата обвинени във Великобритания са разследвани за шпионаж. И у нас това съобщи Софийската градска прокуратура. Подробностите сега от Канна Рачева. Добър вечер! Сигналът е подаден в началото на 2023 година от Христо Грозев и обхваща поне последните 14 години. Това е така, защото от 2009 година до сега и тримата живеят в Лондон. Те се смятат за поръчители на хора, според държавното обвинение, живеещи в България, които са наблюдавали дейността на Христо Грозев от кацането му в България до излитанията му от страната. От прокуратурата казаха още, че имат данни за извършена експертна дейност от страна на 45-годишният Орлин Русев в Министерството на енергетиката. Архивите на Министерството обаче не откриха такива данни. За BTV, българският енергиен холдинг допълни, че мъжът наистина е бил служител на експертна позиция за 3 месеца в края на 2008, началото на 2009 година. И тримата са разследвани тук за престъпление срещу държавата. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Кана Рачева, с подробности за арестуваните във Великобритания българи. Сега към темата, която следим от няколко дни. Три обвинения по казуса 8-те джуджета от Софийската градска прокуратура. Това са прокурорът Дилян Деянов от прокуратурата в Перник и бившите съпрузи Петю Петров, известен като Пепи Еврото, и Любена Павлова. Според обвинението, Дилян Деянов е нарушил служебните си задължения, като с постановление от преди 3 години е върнал иззети веществени доказателства – златни монети на човек, който не е имал право. По същото досъдебно производство са обвинени и бившите съпрузи. Петю Петров е обявен за общодържавно издирване, има и издадена заповед за задържане под стража до 72 часа според прокуратурата. И още новини от деня. Нови зловещи факти около убийството на младия мъж в София. Районният съд в столицата определи мярка за държане под стража на Константин Суботинов. Той е обвинен за помагач на жестокото убийство, при което части от тялото на 41-годишен мъж бяха разпръснати на различни места. Ивелина Драгнева сега с още информация. Здравей! Добър вечер. Софийският районен съд реши, че Константин Суботинов няма опасност да се укрие, но пък е лично с висока степен на обществена опасност. Затова и той остава с най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража в ареста. От прокуратурата казаха, че не дава логични обяснения за това, защо е решил да помага на предполагаемия извършител на бруталното убийство. А пред BTV говори приятелката на обвиняемия Константин. Според нея, този човек, който е обвиняем като извършител на убийството, е взимал наркотици и също според нея той е заплашвал приятеля й. Тереза и Константин имат връзка от години. Разбрала за убийството и че приятелят ти е задържан като помагач на предполагаемия извършител от медиите. Като разбрах, аз не можех да повярвам по принцип, че може да стана свидетел на такова нещо и как въобще имал такава психика да го издържи, да издържи тази клетка. Казва, че приятелят ти е колега на Веско в нощен клуб и станали приятели преди 5 години. По принцип не е хубав човек, аз не го харесвах. Много пъти го е манипулирал, бъркал му се в живота и така нататък. Случва ли се да употребява наркотици, знаете? Кой? Веско, да, знам. Взимала наркотици. В съдебната зала от прокуратурата посочиха, че Константин е помагал с всичко за укриването.
Двамата са набавили препарати за почистване, чували, лопата и други предмети. Върнали се и са селектирали трупните останки в различни чували. След това и двамата са пренесли тези чували. Транспортирали са част от тях до гориста местност в Бояна. Суботинов е направил дупки в земята, където са заровени, след което е прикрил изкопите. Пълни самопризнания и напълно е разказал и преразказал подробно от момента, в който се е появил на место происшествието в процесният апартамент на улица Раковска, до момента, в който са приключили. Не е дал обяснение, само единствено е казал, че след тази гледка излязал на тераста и около 40 минути не е знаел къде се, какво се случва. Изпушил няколко цигари. Според експертите, жестоки убийства като това на Кристиян Пеев имат своето обяснение. Той смята, че света му е длъжен на него. И тогава всеки един човек, който не отговаря на неговите разбирания, субективни, за това как трябва да постъпва един човек, подлежи на някаква реакция. 2000 лева в случая са просто една точка, един момент. Той се е оказал пусков момент. Аз днеска дойдох, за да видя, че има някаква подкрепа. Много приятели ми писаха и ми звъняха и ми казаха, че всички го подкрепят. Не смятам, че не. От шока не е знал какво да прави. Решението на съда не е окончателно и може да се обжалва. Силният вятър в Бургаско затрудни огнеборците, които от вчера се борят с големия пожар, пламнал в землището на три села. Лора Стаматис е на място с подробностите. Добър вечер. Здравейте, пожарът е локализиран. Има две локални огнища в гората на цяло изворище, които се наблюдават от екипи на пожарната. Целта е огъня да не се разпространи отново от силните пориви на вятъра. Мястото, където се намираме, предполага се, че от тук е започнал първоначално пожарът от скъсани жици, които са възпламенили постройката. Напълно е изгоряла тази вила. Е била необитаема. Цяла нощ десетки огнеборци, доброволци и местни жители гасиха кой с каквото може, за да не стигне огъня до къщите. По първоначални данни 15 000 декара гори, Борова гора, Треви и Храсти са изгорели. По информация на община Бургас, това е осмия поред пожар само за месец и половина. Вижте още. Силният вятър вечерта вкара изворище в огнен капан. Подготвили сме за сколкото можем подръчни материали и тази вечер ще сме на пост. Готови ли сте за евакуация? Ими, ако се наложи, да. Трябва да напуснете. Добре. За ваша безопасност. Добре. Пръскаме се, ако дойде да е мокро, пак малко ще помогне. Буквално на не повече от 200 метра от селото успяхме да спрем пожара. За съжаление пък това, за да спрем да влезе в селото, следствие на силния вятър тръгна по посока вилната зона. 7 сутринта вятърът поутихна, но гората продължава да гори. Почти цяла нощ съм будувал, за да може да ни влезе към селото. Сълзи от умора, но и гняв към човешката небрежност се чете по лицето на Апостол. Една грешка може да коства и човешки живот. Каквото и да кажа, няма да се оправят нещата, докато не се вземат някакви мерки. След обед огънят отново пламна на няколко места, възпламени се и вече загасено огнище. Ако не бяхме, тук ще замине. Ако влезе тук, в селото ще изгори. Затова много се притесняваме. 5 часа по-късно гората я няма. Имаме вероятна причина за един от пожарите. Къс съединение в далекопровод. Но в предвид това, че огнищата са няколко, колегите от полицията в последствие ще си извършат съответните действия. Това са смяната, която беше цяла нощ. Те бяха първи на пожара тук от 14 часа. Сега е 8, не знам, около 18-20 часа. След безсънната нощ в битка с огъня пожарникарите имат само една молба. Да не палят. Малко съзнание да имат. Животни. Къщи. Загуба. За щастие, пострадали хора няма.
Разходите на домакинствата растат по-бързо от доходите. Това отчита националната статистика. Общият доход, средно на лице от домакинство през второто тримесечие на тази година, е 2668 лева и нараства с малко над 20% спрямо същото тримесечие на миналата година. А тримесечният разход за същия период е 2379 лева. Разходите за храна са най-значителни, а след тях се нареждат тези за поддръжка на жилището. За данъци, осигуровки и за транспорт отиват между 14 и 11% от разходите ни. Разходите за домакинството на Стефан Кунчев растат, като напоследък повече пари отиват за охлаждане на дома през лятото, за лекарства и за детето. Дрешки, включително защото расте, а дрешките за деца никак не са евтини. А на този фон, ръста на доходите е по-малък от ръста на разходите, отчита статистиката. За някои домакинства това означава сериозни затруднения да се справят с издръжката на живот, отчитат синдикатите. Това означава, че всъщност хората теглят кредити или взимат заеми от роднини, за да посрещат нуждите си. Това може ясно да се потвърди от структурата на разходите. Статистиката отчита и намаляване на потреблението на повечето основни хранителни продукти средно на лице от домакинство. Най-голямо е намалението при хляба и тестените изделия и при киселото мляко. По-малко купуваме и сирена и зеленчуци, отчитат още данните. Летният сезон обикновено е свързан с надежди за по-ниски цени на зеленчуци, на плодове. Това не винаги обаче е така в сегашния летен сезон. Особено в по-големите градове, в столицата, цените на плодовете и зеленчуците се запазват сравнително на високи нива. А домакинството на Стефан не ограничава количеството на храната, но търси други механизми да компенсира по-високите разходи. Малко повече готвене вкъщи. И така се справяме по-добре като чили. Очакванията на експертите са икономиката у нас да се забави, което ще доведе и до по-ограничени възможности за ръст на доходите. За БТВ новините, Румяна Стоилкова. Сега за парите на политиците. За първи път Слави Трифонов подаде декларация пред Антикорупционната комисия. Последните две години той отказваше да спази закона. В декларацията си лидерът на Има такъв народ посочва, че притежава над 9 милиона лева налични пари в брой и в банкови сметки и още 9 милиона в акции в продуцентската си компания. През последната година Трифонов се е здобил и с къща с двор в София за 1,3 милиона лева. Бойко Борисов има 227 000 лева на депозит, като е посочил, че са от заплати. Председателят на ГЕРБ притежава и над 300 000 лева на лични парични средства, отново от трудови доходи. Един апартамент в София има Кирил Петков. Той и съпругата му Линда са собственици на общо 4 автомобила. 700 000 долара и 20 000 лева има съпредседателят на Продължаваме промяната в банки у нас и в чужбина. А наличните му пари са 50 000 долара. Коалиционният му партньор Христо Иванов също има апартамент в София, а съпругата му се е здобила с къща с гараж в Брюксел. Банковата сметка на Иванов показва малко над 70 000 лева, а наличните средства 10 000 лева. Поглеждаме в декларацията на един от най-богатите в парламента, депутатът от ДПС Делян Пеевски. Има два апартамента в София и къща с двор. В графата налични парични средства той е посочил 737 000 лева и 135 000 евро. Банковите му влогове са за над 3 милиона и 100 000 лева, 18 000 евро и 105 000 долара. През изминалата година Пеевски е получил дивиденд от компания за над 19 милиона и 700 хиляди лева. Той притежава и дялове в компания за още 1 милион лева. Лидерът на ДПС Мустафа Карадая има апартамент и къща в София, нива в Борино, 20 хиляди лева от заплати, налични пари и банкови влогове за над 470 хиляди лева. Вила във Варна, апартамент и паркомясто е декларирал председателя на Възраждане Костадин Костадинов. Над 82 000 лева в банка има лидерът на БСП Корнелия Нинова, както и 3 000 лева на лични средства. Тя и съпруга ти са собственици на ателие, апартамент и гараж в София, както и на апартамент и на къща с двор в Мизия. Премиерът Николай Денков има два апартамента, два гаража и два автомобила заедно с съпругата си. А ротационният му наследник Мария Габриел е посочила апартамент с две паркоместа и над половин милион евро в сметки.
Полицай е задържан с подкуп във Варна. 35-годишният служител на икономическата полиция поискал 8000 лева, за да укрие документи по висящото досъдебно производство. Това съобщиха от окръжната прокуратура. Разследването е от 9 август. При акция вчера полицаят е задържан в момент на приемане на сумата. Арестуван е и 43-годишен мъж. Той е обвинен като помагач. При претърствания са открити документите, които следвало да бъдат укрити, както и големи парични суми. Дрифт на жълтите павета. Шофьор предизвикал катастрофа преди година, отново кара опасно в центъра на София. Дрифт и гонки само на метри от триъгълника на властта. Клипчетата се пускат и в социалните мрежи. Пътният експерт Диана Русинова става случайен свидетел. Аз съм подавал сигнал, подписал съм се като свидетел, защото, както казах, просто минавах пеша тук в този участък и го видях. Първо се намираме в зона, която от Столична община е определена като зона 30, т.е. зона с спокойно движение. И ние тук се предполага, че трябва да караме бавно. На второ място, за мен това е, как да кажа, подигравка и с властта, и с държавата. Оказва се, че една от колите е управлявана от Георги Фиков. Точно преди година той се заби в спрял автомобил, след като изпуска завоя на отбивка край Царево. Кара с над 100 при ограничение 30. През това време там има близо 15 души. Синът на Даниела е един от тях. Чува грохота на Порошето, прави крачка назад и Порошето се забива в шофьорската врата. На поляната е имало още 10 човека. Като по чудо не ги помита. След инцидента пуска снимка на фона на разбития автомобил. Показва нецензурен жест веднага след инцидента миналата година. Точно така. Това е неговото отношение към жеста, към изобщо към проблемите в тази държава и към безопасността на движението по пътищата. Добре, да трябва да чакаме да убили този младеж някого, за да вземе или себе си, да вземе някакви мерки. Искам да попитам неговите родители. Дават ли си сметка, че въоръжавайки го, защото това е оръжие за убийство? Модерна кола, мощна кола, но в ръцете на Георги Фиков тя се оказва оръжие за убийство. Дават ли си сметка, че той може да погуби собствения си живот, да погуби живота на други млади хора? 2000 лева глоба. Това е възможната санкция за дрифта в центъра на София. За БТВ новините, Емил Митев. Кризата с детското отделение във Враца продължава. От днес до края на август то със сигурност няма да работи, а персоналът е пуснат в отпуск. Не е ясно обаче дали след това ще отвори врати, тъй като и петимата педиатри са подали молби за напускане. Търсят ли се варианти, ще ни каже сега Маргарита Стефанова. Здравей! Здравей, ситуацията наистина е критична, тъй като временното спиране може да се окаже постоянно и след август детското отделение на областната болница в Враца да не заработи. Освен петимата лекари напускат и от останалия медицински персонал. Много е трудно да се намерят кандидати, заявиха днес от болницата, тъй като почти никой не се съгласява да работи на постоянен трудов договор тук и на 24-часово дежурство. Въпреки това, миналата седмица при визита във Враца здравният министър обяви педиатри ще се намерят. Към това са насочени усилията и на съвета на директорите, и на община Враца, и на държавата. Но кой как се справя към момента, вижте. Преди месец синът на Цветомира бил прият във врачанската болница по спешност. С отит, гърч, впоследствие развил и гнойна ангина. И бяхме на много силни антибиотици и просто много ни беше сериозно положението. Ако нямаше това детско отделение, към нас къде щяха да ни лекуват? Аз недоумявам как областен град го оставят без детско отделение. От днес детското отделение е запечатано, а педиатрите обявиха преди дни, че си тръгват заради ниско възнаграждение и претовареност. Условията на труда, невъзможност да излежеш отпуска и претовареност и график, който е невъзможно да бъде съставен. Пред БТВ директорът на здравното заведение коментира, че е предложила по-добри условия, за да задържи медиците, но за сега без резултат и обяви, че подадената от нея оставка все още е в сила. Факт е, че нито заплатите на педиатрите са такива от вчера, нито натрупаната им отпуска е такава от вчера, нито натовареността им в последните 3 месеца е толкова впечатляваща, колкото се изнася по медиите. Предложих им по 3000, не се съгласиха. На този етап няма да спира приемът на малки пациенти в другите отделения, като хирургия и ортопедия, например. Освен на ръководството, към намиране на персонал са насочени и усилията на община Враца, въпреки че е миноритарен собственик на капитала на болницата.
Знаете, че медицинските сестри бяха подали заявление за напускане от болницата. Вчера след близо 3 часов разговор успяхме да ги убедим да си оттеглят заявлението. В отговор до BTV пък от Здравното министерство обявиха, че на този етап ръководството на болницата е договорило плановият прием на малки пациенти да се осъществява в Монтана. Един лекар вече е подал документи за назначаване. Водят се разговори с квалифициран специалист от столицата да оглави врачанската педиатрия от септември, обяви кметът Каменов. По-тежките случаи ще се пренасочват към специализираната педиатрична клиника. Репортаж по зрителски сигнал. Жена от Сливен в тежко състояние и с множество заболявания поддържа живота си на хемодиализа. Дъщеря ѝ твърди, че животоспасяващата грижа се оказва недостъпна за тях, заради условието на болницата сама да изведе майка си от дома им. Примести се кърчето. Ето така и аз я придържам или слагам възглавници, защото тя не може да стои повече от 5 минути, не може да стои жената. Звезда Иванова и майка й живеят сами. 75-годишната жена е напълно неподвижна, с бъбречна недостатъчност и на хемодиализа, която поддържа живота й. Условието за да стигне до хемодиализа обаче е да чака пред блока кола от болницата, разказва дъщеря й. Първо звъннах на доктора, който е в хемодиализа, доктор Манолов. Той ми каза, че нищо не може да направи. И каза, ако искате, обърнете се към пожарната. Звъннах в пожарната, те ме отговориха, че ние нямаме такава мобилна група. Шофьорът на буса за хемодиализа също отказал. Той ми каза, аз имам проблеми с сухожилията си, пък и това не влиза на нас задълженията да качваме ни пациентите. Така в деня за хемодиализа Звезда търси напознати на улицата, в чиято помощ да изведе майка си от къщи. Този човек, той е възрастен. За трети път излизаме да търсим помощ. Чакам някой кола да мине. Дойдете да помогнеш да снимем майка отгоре, бе. Майка ти ли? Да. Какво е? Че ме те ще качат на линейката. Ще дознах? Не, само трябва. Ей така полика. Да се подкрива на стълбичко. Един час ни отне този път да намерим хора. Така е всеки път. И сега навръщане пак трябва да стоя и да чакам и да търся тук по улицата хора, за да мога да я върна обратно в леглото. Директорът на областната болница в Сливен, доктор Васислав Петров, обясни, че здравното заведение не носи отговорност дали пациента ще стигне до линейката и няма щат за подобна грижа. Според Звезда от Здравното министерство е посъветвали по казуса да търси личния лекар. За BTV новините, Дания Танасова. Държавата дава 1,5 млн. лева, за да не остане Габрово настудено през зимата. Причината са проблеми с топлофикация, заради които хората мръзнат години наред. До дни започват и проверки в дружеството. Цяла зима абонатите на топлофикация Габрово са били с нередовна услуга, казват самите те. То го нямаше това парно цяла година. Значи ние се първо се отопляваш уш на парно, а в крайна сметка се топлиш с ток. И ти идват две сметки. Едната за парно, едната за ток. И какво правим? И стоиш пак на студено. Затова семейството на Мариана иска да се откажат услугите на топлофикация. Кметът на града също е притеснена от случващото се в последните 7 години. Почти през ден имаше прекъсване на топлоподаването или ако имаше такова топлоподаване, то беше с изключително ниско ниво на температурата. Затова битовите потребители ще се топлят на ток, като разликата в цената с парното ще е за сметка на държавата. Говорим за над 4100 абоната, т.е. може да е семейство с 2-3 повече лица, може да е едно лице. Разликата между това, което те трябва да заплатят, използвайки електроенергия, спрямо това, което са заплащали, използвайки услугата на топлофикация, възлиза на около 1,3 млн. до 1,5 млн. лева за отоплителния сезон, които ще бъдат осигурени. Живота и здравето на българските граждани струват повече от 1,5 млн. В дружеството до дни влиза и проверка на държавата и Комисията за енергийно и водно регулиране. Възможни са и санкции и преразглеждане на лиценза, обобщиха министрите. За BTV новините, Десислава Ризова. Опасно силно вълнение у нас. По всички плажове по Южното Черноморие флагът е червен. Елеонора Дъбова с подробностите сега. Здравей!
Здравейте! Вятърът е със скорост от 72 км в час, вълните са над 3 метра. Данните са на хидрометеорологичната обсерватория в Бургас. 20 метра от плажната ивица на северния плаж е залята от вълните и на практика е неизползваема от туристите. Тонове водорасли изплуваха на брега и затрудняват служителите и специализираната техника с почистването. Вижте още! Семейството Нозлиеви са планирали лятната си почивка от месеци. Заради изненадващия силен вятър, обаче казват, че ще се радват на морето само от разстояние. Какво да се прави, лош късмет? Така ще му се полюбуваме и се надяваме до края на седмицата да има и хубави дни. Петър Русев е спасител с над 30 годишен опит. От повече от 5 години не е виждал толкова силно вълнение. Къпането е абсолютно заварено. Както виждате, голямо вълнение, мелтен шторм, над 4-5 бала вълни. Просто виждате, че откъдето са погледени, много е страшно. Спасителите са взели и допълнителни мерки за сигурност, за да осигурят безопасността на туристите. Всички спасители са си опълнили спасителни въжета. Предупреждаваме хората един по един индивидуално да внимават и ако не дай Боже стане инцидент, сме готови да съдействаме и да помогнем. Силният вятър е огънал и съборил голяма част от плажните чадъри. Мостът в Бургас, който е любимо място за разходка на жители и гости на града, също е частично залят от вълните. В момента положението е трагично. Вълните са доста големи, заливат първите 15-20 метра от плажа. Вчера бяха стигнали до 30 метра, което е половината плажна ивица в най-широката му част. От Института по океанология казват, че явлението не е необичайно. Този постоянен силен вятър нагнетява вода към по-плитководните части на нашето крайбрежие, каквито са бреговете. Съответно имаме повишаване на нивото с около 40, 50 до 60 см по Южното Черноморие, което и фактически визуално изглежда като че ли морето изяжда сушата. За да се възстанови напълно бреговата ивица са необходими не повече от 2-3 дни, казват още от Института по океанология. Очаква се силният вятър да се задържи до края на седмицата. Провали ли силният вятър деня на Варна? И какво се случва в този момент, ще ни каже сега Йордан Фотев. Здравей! Здравейте от Варна и честит празник! Аз се намирам в района на Морска гара. Виждате колко много хора са се събрали тук, за да наблюдават зрелищно авиошоу от ястребите на Румъния, националния отбор по въздушна акробатика на северните ни съседи. Шоуто се бави заради силният вятър и все още не е ясно дали ще се осъществи. Иначе в него трябва да участват общо 5 самолета екстра 300, които летят със скорост от 100 до 400 км в час на височина между 100 и 1200 метра. Дори авиошоуто да не се състои, в 21 часа започва много голям концерт с редица български изпълнители и австралийската звезда Фейди. Ще има лазерно шоу, а в 23 часа и пишна заря. Знаете, Варна е известна с своята заря. Преди минути пък ветрохорицът Павлин на Дворни беше официално изпратен за участие в състезание, определено като Еверестът на океанското ветроходство. По-рано през деня се срещнахме с него. Вижте! С герба на Варна, изобразен на платното на яхтата му Еспресо Мартини, Павлин на Дворни ще се опита да стане първият българин, направил само около светско плаване, без да спира никъде по време на прехода. Независимо, че съм бил на почти навсякъде, Варна си ми е любимо място. На Дворни стартира участието си през октомври от Ла Коруня, Испания. В продължение на около 150 дни трябва да измине 26 000 морски мили покрай нос Добра надежда Африка, австралийския нос Лиуин и нос Хорн, след което обратно през Атлантическия океан да акостира отново в Ла Коруня. По-малко хора всъщност са обиколили света по този маршрут, без спиране и без външна помощ, отколкото хора са летяли в космоса. През тези 5 месеца на Дворни ще се храни предимно с дехидратирана храна за космонавти, спестяваща обеми тегло, и ще спи на промеждутъци от 20 минути до максимум час и половина. Престрашилите се да се включат в изключително тежкото предизвикателство Global Solo Challenge са едва 18 души от целия свят. Подготвя се до максималната възможна степен, след което винаги има доза късмет. Винаги Нептун може да реши, че това не е твоя момент да го постигнеш.
Надворни признава, че е обещал на семейството и приятелите си, че няма да предприема самоубийствени ходове в търсене на успешен финал. Йордан Фотев за празника на Варна, а сега към Троянския манастир в деня за почет към Богородица. Там е Мариана Трифонова. Мариана, здравей, честит празник! Здравейте и честит празник! Широко отворени, приветстващи се с големия църковен празник са манастирските двери още от снощи. Днес от рано сутринта Троянския манастир се изпълни с хора. Богослужение на открито посрещаха миряните, дошли да се докоснат до чудотворната икона на Богородица, която по традиция беше изнесена и с лития понесена към мястото на първото й чудо. Дворът на манастира се изпълни с вярващи още сутринта. Много е красиво. За първи път идвам въобще в Троянския манастир и се радвам, че е на такъв голям празник. Богородица да закриля всички. Да сме здрави и живи. И да имаме мир. Здравия благоденствие на нас и на всички наши роднини и близки. Най-голямата молитва, най-голямото желание е молитвата за мир, молитвата за разбирателство, за любов между хората. Десетки взеха причастие. И Бог по своята милост, по молитвите на Пречистата Божия Майка, на Света Богородица, да махне всички лоши настроения и нечовешки поведения и отношения. А после множеството последва изнесената икона на Богородица Троеручица до мястото на първото й чудо. Всяка година идвам и всяка година, винаги когато съм имала проблеми здравословни, винаги ми е помагал, който вярва. В деня на Богородица празнуват всички с името Мария. В България те са над 100 000. Видите ли днес цвете в ръка, може да сте сигурни, че цветето е за Мария. Само да ви попитам, за коя Мария го взимате това? За моята внучка. Ако внучката е Мария, тя сигурно е кръстена на баба си Мария. Вашето цвете от кого е? От нея. От нея. Празникът е празник. От 3 милиона и 300 хиляди жени в България, 104 хиляди се казват Мария. Изчислихме, че всяка 33-та жена е с име Мария. Значи има голям шанс да срещнем Мария. А да се казвате Мария? Не. Не. Аз съм Мария. Да. Кого сте кръстена? Ами аз съм на Богородица кръстена. Да повторим. Мария! Всяка 33-та жена в България Мария! Е Мария. Вие как се казвате? Мария. На квадрат Мария. Мария и Мария. Казахме ли ви, че Мария е най-разпространеното женско име? Мария! Честит празник. Продължаваме след малко. Останете с нас.